Така, трябва ми да говоря нещо около една-две минути. Така че... Чакай, ще го измисля. Добре. Ще говоря за това, че няма реално какво да правя в града. Всички спотове са... съм ги обикалил, правени същи неща. Ще видите в новия клип още неща, които съм ги правил и някакви подобрения. Също така наблюдавам с клиповете си подобренията ми в Барспина и всеки ден става все по-добре и по-добре и вече даже въртя бар 180 отново. За цяло ще кажа за тестовете на кормилото, всичко точно. Баровете ми са по-добре, понеже това кормило е малко по-широко от предишното, по-високо е ми и по-удобно. И да, всичко е точно. Следващите дни го дават малко дъждовно, може би и цяла седмица, не знам. Но ще измислим някакви карания, когато е сухо, когато има възможност. Искам да кажа, че и Big Up ще идват скоро и ще направя всичко възможно да отира в някой град. Даже е възможно 3 града с тя да кара, но това си още не е сигурно. Дойдат близките градове, ще се постаря и аз да отира там, и аз да карам, че ми трябва някаква надъхвация, пък те са може би единствените хора, които могат реално да ме надъхат хипер много. И затова чакам с нетърпение да дойдат близките градове. И ако карам с Big Up, ще направя отново някакви клипове и се надявам да са хипер яки и също трябва да са някакви по-различни от това, което виждате постоянно на клиповете ми. И така, мисля, че нямам какво да кажа. Още малко така да мине времето, понеже ми трябва да стана 10 минути там. И... почва да изглежда доста добре. И мисля, че е готово. За малко. Кое ще прави нещо?
Аз бароним с пасната. Що е за малко? Ти го правиш също, само е... Прави с малко по-очко да си лук. Ах. Ево, още малко. Аз ще направя една-две тройки от кикари. Взема спирачка. Не. Чакам. Браво. Не. Йок. Тя не взема нищо. Давай. Безе. Скъд да го ударя. Чай, минавам. О, фак. О, ще има изхвърли колелото. I've been getting money, where the fuck you been?